Dobro. Dobro, dobro. Nema benzin, daj. Gledaš, a? Da. To, ja će putkam. Nema druga работа. Toliko je me прачат до некое место, я бензин нямам. Цяло време 150 денара. 150 денара. Да, машината още малко че ме прегрее. Сега вак се застануе и че трябва сега више да буткам. Друга работа нема. Охо. Да. Работа, що ще справя? Да, ебиши работа, да. Печку матери. Мене не ми е за друго. Знаеш, мене не ми е за друго. Онакъде нема човек що да се извозе. Мора сега доле до бензинска, че ви се смята. Пичко матери. Досява. Ами е трети път вак шо обутка. Четвъртиот път, че фанам, че омавне му некој лозия. И да не ни го буткам, шо? Кога нема кеш. Да. Такво време дойде да. Нек си ебе матер. Еднаш че тръгнеш и не можеш да стигнеш, да. Сега некој, не дай Боже, ако помине с кола, леле. Два пати така ми се смея, да се брукам самиот се, не ми е за друго. Сега на бензинската, која ќе ме видат, леле. Па и тия братучетота која поготово, хо. Која смея, че ми ја ударе, леле. Сега тука пак се качиме и надоле, нека оде. Шо еба майка му. Вак че тръгнеш негде на некој дък пат, да. Че фане насред път, че ти угасе, а нема ни бензинска, ни нищо. После че се ебаваш, че буткаш или назад, или напред. Сега тая. Опа! Евах сега, че си седиш, он че те возе. И так.
Evo ide jedna kolo pozadi mene. Sada će mi se pa smije malako i... Da. A vidim ja, vidim. Kako ne vegaj. Bruka su daje. U pičku materinu neko. Motor da obutaš, šabe, ajde. Nema mi se smijat cijelo vreme da jeba. Ja da butkam, ja da butkam. Puh! Ама не е до това. Такво време дойде. Сега, кой е вие, ако е некой да тище? Не ми се верува. Да, евам сестра му, с това се мразам, ама някак, я да туркам, у пичку материну нека иде, я да туркам. Сега от тук вака кача го улетам, ма не кочам нигде бе, само право че тепам. Това е да. Че да видим барем колко води. Що ще гледаме и километража ще не им е точно. Сега да видим. Това че улета на надле. Дори километража не ми е точно да. Вака. Нема тая, що се прави? Друга работа нема. Това е. Моторджия да бутка, ей. От 23 повече не мърднува. Ма че буткам бе, срам не срам, че буткам, шо? Нема друга. Не, тук вече, че го ставам във телефонът, да почувам, че си миням и че си буткам. Само, не ми е за това, срам ми е да еба майко, срамот ме яде. Ти со 300 денара да се воза цяла недела и да не му се става бе капка бе. Срамота бе, срамота да. Не види да тлуđe ovako. Sa traktora će mi se smijat. Što, nema benzin. Ne daj Bože pa drugarите да ми видят. Вие мислам да го знам, а и он мен ме знае, че. Браво! Сите ме познават, да познавам, това ширам много пичко мане.
трети път ми го гаси. Барем намо на дълнината, неко, мислам, која ќе накачи на горнището. Барем таму да ми го гасеше, да ајбе, мајка му, он пошao уште намо да ми трокира, да горе. Ja non sam gocadan, će ostanu na full da mi troše, gotovo. Lele. Kao тука затрчам. Защото се затрчувам. И так ще ме бият. Да се навалям вака ветър да не ме коче. Иначе я няма да отидам, че отидам, ама. До туя до вака кривинта на... И после наном, леле, па ако има некој девојчиња, како има да ми си го смеат, А тоа највише омразам, да. Евам го на детенца. Абе сега ќе ми стави бензин. Ако не е вратуджот на работа. Ај тука, баш пред цице. И сега ќе обутам. Ајде до бензински се чотам. За бензин ми става, работа ще прави. Бира се да. Пола вода, пола нафта, пола горни свари. Не. Толку да 150 денара и една недела му нямам стави. 25 за 150. Како ти го има израчено бензин? Не му давам много воз за моторот. Го взеше... Да, тогаш на почеткот кога го купив и... Сега поише со колото, негово. Сега ще тръгнем, готово.
гумата да ни се дупна. Шо аз знам. Да. Сега малер лича ме тепа бе да, еба майка му. Не бе дупната. Не. Хо-хо. Так се викам. Чек вам шо. Там има праските. Тука я да ви кажам право цяло лето тука работам. Ще падне? Не паче. И да паднеш. Само че я пущам една на другите. Вако за кога ще ми падне. Така. Така бе да. Нямам, че тръгнем вака негде. Например, ще тръгнем за Росома. Не е кой знае колко далеко. А може насред път е нещо. И ми остане вака без бензин. После, че трябва да му се явувам на другарите и на нея да ми носят бензин шиша. А ти няма потреба. Чекай бе, я забравя нещо. Ева, трябва това клапната тук трябва да извадам. Да носам дома. Сега, кой знае шо има бе тука бе да. Нямам пойма да. Абе работно дете. Ей, похвали тук нещо, ако изпадне от кичко. Нямам. Па я си да дай бе. Така. Брей, како е запечено. Добре. Така. Една работа завършиме. Тук трябва да ставам вака. Натре. Вака ми се. Това трябва да ставам. Тук гумица. И да завъртам там. Охо. Машала, вие праските, от кога се берени, нема човек влезено унатре. Трава има колко тебе, мисля, не колко тебе, колко мене има. Охо, сега вака, трябва и Влад да го извадам. Так. Ля. Сега кой знае колко е тежко да е. Мислям, не кой знае колко, ама
Teško je. Na motoru, če ne možem balansacijo da držim. Гледате ли на мотора откъде? И не се гледа. Чуем по-полеки. Така да. Работно всекодневно. Цяла клипче после че оставам на Фейсбук. Знаеш, отдам на ваш не. Се нямам глупирано на свари. А защо? Що има потреба да се глупирам? Нема нищо от това да добивам. Така да е. А сега, това не го снима в ялти сака. Това го снима в досада. Нема що да правям. А не то Фейсбук от джаби так седам да. Я машината. Това... Не ми е... Това за мене я да го ставам. Я не го ставам, клипът за мене на Фейсбук. Че оставам за другарите от Гевгелия. Да видят шо работиме ни. Па дури и со кацига идам на нива. Та, шо правиш моя бе? Така. Сега да завъртувам моторът и да палам. Како личам, а? Ми гледате? А тетка, а? Много убаво, брат. Сега заминувам. Ай после дома се видиме, кога ще стигнам. Нещо, ако не ми падне пак дефек. Сега па neće da pale. Сега на курвата. Neće ovo da pale.
Приятели, ние нам ще иде. Той е Борчо от Манастирец. Слапен се воз. Боки, бе! Жена му е. А въобще да, е глупа работа. Не, идват някой друг моторчик. Кой? А? Вали, що го завъртує? Я помислям за това. Що е како нещо? Да, бе, да. Оу.
Не можеш що відбавляти. Сколько перекил? 150 сколько? За кіл. То і я говорю. Що? Нема, леле, дедо. Возна мака, знаєш, кайва лозжета секвашка, що има ребиці. Не бе, тука баба Суза, що треба ще до землі. Тука нагоре, на там. Лей, а купче вака. Собрани яко, що возе, і му заміна знаєш, що там, за да изгазamo iz лета. Мата, що правиш ти? Леле. Кай си, да. Ти що играєш? Леле. Айде, влияме дома се с баняме. Втора. От зверката.